Казвам се Георги Татаров, на 17 години и се занимавам с волейбол. Аз съм родом от Кърджали, там започнах да тренирам волейбол. По волейбола се запалих около преди 6-7 години. Първата ни тренировка няма много добри спомени, но си спомням, че в началото, когато почнах да играя волейбол, тогава нямах чак толкова голямо желание изобщо да тренирам някакъв спорт. Просто някакси не обичах, сякаш спорта ми взимаше от свободното време тогава. Аз обичах, примерно, да игра на компютъра, такива неща. Но постепенно наистина много се запалих по всякакъв вид спорт и в момента не следя само волейбол, ами изобщо и други спортове. Баскетбол. Да, следя NBA и така. Много бързо се запалих, понеже тогава там спорта беше като... Беше най-добрия спорт в града. Вод с волейбол се справяше по-добре от футбола, от другите спортове и така. Първите ми месеци, след като дойдох в София, бяха много тежки, защото за първи път се отделих от семейството ми, но самата ми страст към волейбола мисля, че ме накара да остана в София, да не се връщам в моя град, защото наистина първите месеци много исках да се върна в Кърджали. В София дойдох в края на 2018 година, тогава дойдох в ЦСКА. И в началото наистина се чудех дали да идвам, но тогава вече бях решил, че това искам да правя. И не беше много трудно да дойда, беше трудно по-скоро да свикна с обстановката тук. Моите родители изцяло ме подкрепят в това, което правя, но може би повече външни хора като треньори, родителите, по-скоро треньорите, които видяха някаква перспектива в мен и те постоянно ми говорят, надъхват ме и това ме бута и ми дава стимул да продължа напред. Ами, почти всеки ден две тренировки на ден, по някой път. Сега не чак толкова. От сега вече почват мачовете, но от сега имаше 1-2 месеца, в които бяхме само тренировки. И наистина един почивен ден макс в седмицата, през цялото друго време по 2 тренировки, по 2 часа на ден, което е наистина много. Но като правиш това, което обичаш, не се усеща почти. Точно стимула да игра волейбол, да се развивам в това, което обичам, точно това ми помогна. Кога разбра и кой беше момента, в който разбра, че волейбол ще бъде такава важна част от живота ти? Може би най-добрият момент в моята така скромна и малка кариера все още беше когато станахме втори в Европа, тук в София, зала Христо Ботев. Може би тогава имах най-голямата емоция, която съм чувствал във волейбола. 2 години подред ти получаваш приз за най-добър диагонал и то от европейски първенства. Какво означава това за теб предвид крехката ти възраст? Тези две награди, когато ги получих, се почувствах оценени, че всичката ми усилена работа в залата се отблагодарява с нещо и изобщо това са много хубави моменти. И наистина се чувствам оценен, защото са ми дали тези награди. Понеже тази година сега беше малко трудна и повечето първенства не бяха доиграни, може би миналата година наистина беше. Миналата година, имам преди 2019-та, беше най-добрата за мен. Като започна пандемията, март месец, тя продължи известно време, около 2-3 месеца, нали, не сме влизали в залата, а това ми се случва на мен първи път, вече от 7-8 години, 2-3 месеца. Мен ми се случва дори цял месец да съм извън залата. Беше много тежко, разбира се. Опитвахме да тренираме в домашни условия, но е много по-различно, е много по-трудно. И нямаш същия стимул, същата емоция, която даваме тук на игрището. Разбира се, оценявам това цялото време прекарано с моите родители и с приятели. И това беше нещо като една приятна почивка от волейбола за малко.
която беше приятна, разбира се, в началото. След това малко ми, не малко, ми долипсва волейбола. Но разбира се, научих, че трябва да обръщам наистина много внимание на семейството ми, защото за мен това е най-важното нещо в живота. През тази година, като за начало се стремим с клубния ми отбор ЦСКА, да просто със всеки ден да играем по-добър волейбол и след това вече да търсим възможно най-добрите места. А вече лятото ни предстои с националния отбор световно първенство за младежи на моята възраст. После се надявам да ме повикат и при по-големия национал. Също има световно тук в България. И това са целите ми за тази година. Любопитно при теб е, че ти играеш на два поста, съвместяваш това да си диагонал и посрещач. Изясни ли за себе си къде по-добре се чувстваш и къде по-добре играеш? Като почнем с националния отбор, е трудно да се сработим в началото, защото аз минавам и на различен пост, докато свикна, минават поне една-две седмици, в които е по-тежко. И после като се върна същото. Но в бъдеще нищо не се знае. Може и да се развия като диагонал. Ако с много работа и с търпение, според мен всичко може да се получи. Разбира се, че имам играчи, на които подражавам. От българските национали, най-добрите като Цветан Соколов, като Тодор Скримов. А в световния волейбол може би Мат Андерсън, Иван Зайцев. Споменавайки Мат Андерсън, твоят треньор тук в ЦСКА Сашо Попов е разкривал в интервю, че май те нарича така. Младия Мат Андерсън. Чак да ме нарича, не, но защото съчетавам двата поста и той също прави така. В клуба си играе като посрещач и в националния отбор най-често като диагонал. В едно свое интервю преди време споделяш, че си суеверен. В какви суеверия вярваш? Суеверен съм, но не съм чак толкова суеверен, колкото аз имам познати, които са много суеверни и всичко трябва да го правят по един и същи начин в деня. Но при мен не е така. При мен става на въпрос за по-малки суеверия. Примерно, когато загрявам за матч, какви упражнения да направя горе-долу, през цялото време са ми еднакви, точно заради такива суеверия. За какво мечтаеш? По-дългосрочен план, разбира се, да съм в мъжкия национален отбор, да успея да изградя една добра кариера в чужбина и така. Волейбол е начин на живот и моята страст.